Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Включваме се след мача ЦСКА Арда, който бе спечелен с 1-0 с късен гол на Юрген Матей. Не знам какво толкова трябва да се говори за този мач. Всъщност интересно около него е това, че както беше определено от колегите от другите медии, а не само от тях, генерална репетиция преди финала на 19 май, който всъщност е много по-важен и за двата отбора. Победа, която мач всъщност, който може да завърши наравно, но в крайна сметка 3 точки за ЦСКА, 3 точки, които по-скоро са ценни за това, за евентуално спечелване на сребърния медал. И нищо повече. Що се отнася до играта, това, което аз забелязах, недостатъчна ефективност и недостатъчна концентрация в атакуваш план за домакините. Иначе бих определил така едно и игрово и териториално предъсходство състава от страна на ЦСКА. В същото време Арда залагаше на контратаки, стил, който добре е отработен най-вече от треньора Николай Киров. И костите си имаха своите възможности, имаха възможност да отбележат, но не отбелязаха. Домакините в същото време създадаха повече положение, превъзхождаха. Но пак казвам, недостатъчна концентрация, недостатъчна резултатност. Един гол и то накрая, гол с глава, добро изпълнение на Матей. И може би до тук трябва да спра, защото така един рутинен матч, който всъщност така, като че ли двата съперника се поопитваха, така опитваха се да намерят своите слаби страни, оглеждаха се. Бих казал някаква вид експериментален двубой, въпреки че си официален шампионатен матч. И хубавото, че се вече мачът се играят пред публика, повече атмосфера, една прилична гитка и от Кърджали имаше. Така че толкова за този двубой. Бих мисля, че закономерен резултат, макар че с късен гол, но гола си е гол. Жоро, мислиш ли, че и двамата треньори запазиха нещо за финала, да не се разкриват напълно в този 100 годен безсмислен матч? Да, това беше хипотезата, че и двата треньори се пазят козовете за финала, макар че те се познават доста добре и като треньори, и самите съперници се познават добре. Финала, мотивацията ще бъде друга, залога е друг, и тогава съм сигурен, че и Любо Пенев и Николай Киров ще извадят своите козове. И моето мнение е, че да, като цяло ЦСКА е по-класен отбор, но в финала ще победи отбора, който е по-мотивиран. Защото Арда са вече доста понаучени, доста добре така разиграват подреден отбор. Това се вижда от резултатите на тима. Се очаква и доста от лидерите на Арда, които в момента са контузени да се завърнат. Ами именно. Това също. И най-вече, според мен, на финала ще победи този отбор, който се раздаде максимално, който е повече мотивиран. Макар че аз не виждам причина и двата отбора да не играят максимално мотивирано. ЦСКА отчаяно има нужда от някакъв трофей в последните години, особено в този сезон, в който се очакваше дори да се бори за шампионската титла, нещо, което не се получи. Докато за Арда това е огромно предизвикателство в финала, нещо уникално в историята на този отбор, така че там мотивацията също бъде на много високо ниво. Бих казал, че да, матча, който се игра, шампионатния матч, който се игра в понеделник вечерта, беше една генерална репетиция, но, както ти каза, може би на практика безмислен матч, но все пак това е добро в програмата. Не може да не се играе. Но нищо особено и за двата отбора. Интересно, според мен ще бъде на 19 май. Може би по-особеното, с което и да поприключваме, тъй като ти само чуете, че няма какво чак толкова се коментира в спортно-технически план, е да историческата първа намеса на ВАР в родния футболен лиг. Като че не може би това ще остане в историята от този двубой. Моя извод от цялата работа обаче е, че и с ВАР и без ВАР все съдиите са криви, защото видяхме, че след края на матча Любослав Пенев изрази претенции и към ВАР в случая. Една ситуация към края, Брадли Мазико, ако не се лъжа, беше ли фаулиран, не беше ли фаулиран, разгледа се ситуацията с ВАР, главният съдия прецени, че няма дуспа, Любослав Пенев каза, че той е видял дуспа. Твоето мнение, моето е, че
така или иначе явно и с ВАР отношението към съдиите няма да се промени. Моето мнение е, че в България всичко е толкова специфично, че просто няма как да се вмести в така, общите критерии на цяла Европа. Така че тук и с ВАР и без ВАР ще има претенции. Ще има претенции. Не само този матч, има в други срещи. Убеден съм. А конкретно ситуацията, твоето мнение? Има ли значение моето мнение? Просто да го чуем. То така или иначе ситуацията минала. 50 на 50. Да го кажем 50 на 50. Може да се свири, може да не се свири. Добре. Ай, което мога да кажа. Да приключваме тогава. Има такива ситуации. Да, да, да. За този матч колко да говорим повече. Добре. Приятен ден на всички. До след мача на Левски. Точно така. Чао.